Добавяме крина към всеки празник. Дали ще е зрънце апетит за Бога? Или зрънце аромат за лещата? Или зрънце усмивки за любимото пиле с ориз на децата? Във всяка опаковка крина откриваме зрънце традиция и зрънце идея как да преоткриваме най-ценното – зрънцето вкус. 20 години крина – зрънце вкус за всеки вкус.